смятам, че следва да се дава ход на килото, тъй като ние по част от тъжбата няма произнасяне, защото ръкъчното разпореждане по своето същество представлява частично прекратяване на наказателното производство спрямо спрямо подсъдимите за престъплението по 146 обида. Господин Низамов, правната квалификация, както тъжителят дава тъжбата си, не е задължителна за съда. Съдът не съм свършил и не ме прекъсвайте, защото ще ви губя. Съдът на базата на твърденията в тъжбата сам квалифицира деянието. Какво съм квалифицирал, това е. Тази преценка ни подлежи на контрол. Нито на възражение. Разбрахте ли ме? В случая имаме частично прекратяване. Нямаме прекратяване, защото няма диспозитив за прекратяване. В случая имаме, ако разрешите, има доста обстоятелства, които говорят за отрицателна оценка, които са описани на последната страница на уточнението, подадени в вашите указания. Отрицателната лична оценка не осъществява състава на престъплението от вида и клевета. Според константната практика, както на европейския, така и на българския съд. Така че за последен път ви казвам, искате ли да дадем ход на делото днес или не? Оставете квалификацията на деянията, тя остава такава. Моля да се произнесете тогава, ако не по квалификацията, да имаме разпореждане, с което мога да обжалваме евентуално. Да дадете ход на делото, то как не е редовното призоваване на един от защитниците. Имате ли идея как да намерим Атанас Атанасов? Защото ако не го намерим, тогава ще видите прекратяване. Аз нямам как да знам как да намерим Атанас Атанасов. Виждал съм го по телевизията единствено. Вие разполагате ли бити ви там с някакви контакти на това лице? Не мога да кажа в момента, господин председател, мога да проверя това, но разговарям с моите подзащитници. Да отговоря допълнително. Аз се потърна да го търся, ще го намеря. Разбирате ли? Въпросът е, че задам ход на делото, този човек трябва да е редовно. Ами смятам, че чрез неговата партия може да бъде направено призоваване, тъй като той е обществена личност, познавате на почти цяла България, политическия живот е повече от 20 години. Да, смисъл. Коя е неговата партия? Той коя последно членува? Имаше една, която се разпадна, реформаторския блок. Сега на тях на място кой има? Благодаря ви, отговоря. Не се интересува политиката. Ясен съм в течение. Камелия запиши съдът, намира, че ход на дело в днешното заседание не може да бъде даден, тъй като е нередовно призован в подсъдимия Атанас Атанасов. Той депутат ли е в момента? Не, не е депутат. Защото ако е депутат, имаме проблем. Не е депутат. Камера запиши. Съдът намира, че третото лице, кое е обществена фигура, също следва да бъде предавател с институциите, които ще не говоря, но и политическата партия на реформаторския блок. Или съответната такава, която към днешния момент лицето участва. Съдът отправя молба към защитника на подсъдимите в случай, че разполагат с координати на лицето. Да предоставя данни за контакт на съдебния състав, за да се осъществи редовно призоваване и да бъде стартирано делото с същинската ни част. Така мотивиран съдът определи. Не дава ход на делото. Отлага същото и го насрочва. За 22 февруари. Сутрин или след обед е по-удобно на страните.
без пътун? 14, 14, 14. Ако разрешите, господин Селян, може да го направим за ден. Съсветам, че... А във връзка точно с това, но моля да не има произнасяне по тези, защото аз реално съм лишен от правосъдие в този случай. Защото аз съм с обстоятелства, които са обида и които представляват още две престъпления. И ние реално, аз нямам право... Слушайте сега, аз съм квалифицирал престъпления. Ама аз не твърде, че това не е истина. Това е правна квалификация. По-прецизна от тая няма да ме. Аз не твърдя, че тези неща, които съм описал във връзка с тези другите престъпления, не са истина. Аз твърдя, че съгласно наказателния кодекс на Република България тези неща са престъпления. Ще предоставя стенограми от приемането на член 148А от наказателния кодекс в Народното събрание. Точно там ще се види волята на законодателя, който има предвид, когато е издавал този член. Освен това, верно е, че няма почти никаква практика. Тук може да се каже, че никаква практика няма тук това въпрос, но... Вие чакайте малко сега. Вие какво твърдите, че съм изпуснал в разпореждане? Има още три престъпления, които, за които твърдят, че се извършило. Че престъплението по 145 алинея 1, издаване на тайна, опасно за доброто на име на граждане и която е станала достояние на подсъдимите във връзка с тяхната работа. Същото по член 148а, когато са правени твърдения, с които се основават на неправомерно придобита информация от архива на МВР. Мисля, че смятам, че не е спорно, че криминалистичната регистрация се съхранява в архив на МВР. Дали е неправомерно или правомерно, това е вече въпрос по същество, което ние ще го доказваме и ще вземаме позиция в предварията. А относно обидните квалификации... Аз обясних на вас, изобщо няма да се произнасям по искания, които не почиват на закона, че съдът е този, който преценя дали има данни за извършено престъпление по тези текстове. След като съм приел, че няма, и обясних, че вашите искания за такава правна квалификация и за разглеждане на дело и за такова престъпление няма да бъдат уважени, защото просто не съществуват такива твърдения, които да са относими към това. Благодаря ви, довиждане. Аз нямам право на институционен контрол, да ви оставя последния инстанция. Какво си друга тъжба тогава? Еми, този срок е минал, как да пишем друга тъжба? Единствено до Страсбург трябва да пускам. Право ли сте учил? Аз съм завършил право с отличие. Къде сте ги завършил? В свободния и културен на общество. Тогава никой няма шестица от нашия университет.